след като се появиха примодиите, ние сложихме и капково напояване. Мъркочи с капково. Може би трябваше още в самото начало да сложим това капково напояване. Но тъй като не знаехме през зимата и студените месеци дали водата, от която се снабдяваме с капковото напояване, няма да измръзне, решихме да го сложим. Капковото напояване какво представлява? Ето какво представлява капковото напояване. Този бидон купихме от фирма, която се занимава с капково напояване. Купихме маркучите. Съответно към бидона има кран. Един кран, който вече е счупен, и втори кран. Човека ни каза, че винаги трябва от този кран да пускаме вода, не от този, защото лесно се поврежда, и то се вижда, че лесно се поврежда. След което има филтър за пречистване на водата, коляно, маркуч, който е дебел. Тук още едно коляно. Не знам дали точно така трябваше да го направим, ама за първи път правим капково напояване. Съответно сме прокопали дупка под оранжерията и сме сложили ето този тройник, за да свържим този общ по-дебел маркуч с останалите по-тънки маркучи. Ето е тройника, връзката, и тук сме пробили дупки с една зъмба и сме свързали останалите маркучи, които са по-малки за капковото напояване. Има си кранче към всеки маркуч, т.е. като пуснем водата от основния, тук от кранчето може да решим дали да напояваме тази леха или другите лехи, като на този големия маркуч има тапи в края. Ето. И водата, опънали сме маркучите, и сега ще ви покажа на края на всеки маркуч сме сложили тапи, за да не изтича водата. Знам, че не откриваме топлата вода, но за нас ние за първи път правим подобно нещо, така че сигурна съм, че може и по-добре, но ето тук има тапи с такива, не знам как се казват, тия сме ги направили да не се мърда самия маркуч. А тук ето още едно такова, при което държи маркуча. Ако нямате такива, може да си направите. Ние си бяхме направили на места от арматура, които също, ето тук ще ви покажа, които също държат капковото напояване. Да се върнем обратно на примодите, като се появиха първите примоди. Ето тия бели точици. Човек, от който купихме мицела, ни каза да повдигнем оранжерията на оранжерийни тунели. Преди това беше ето така, покрито само на земята с черен найлон. Как повдигнахме с оранжерийни тунели? Купихме арматура от арматурен двор. Ето и арматурата какво представлява. Съответно, дължината за една леха е 1,80 на самата арматурна пръчка. Огънахме ги, сложихме ги на разстояние, може би на някъде 60, на другаде метър, и отгоре сложихме черния найлон. Спряхме да поливаме. Трябва да е влажно, но не прекомерно влажно. И ето резултата. Сега ще ви покажа. На места има примоди, на места вече има и малки гъбки. Ето тук първите ни гъбчици, и тук нашия цар гъба. Това е около 3-4 см. Първата гъбка. И там има още доста изникнали малки гъбчици.